бъдещето, заедно с госпожа Янка Попова, Деян Тодоров, съпредседатели на наука и разбира се, благодарности за уважението президента на Република България, госпожа Илияна Йотова, господин Пламен Абровски, министър на земеделието и храните, господин Крум Неделков, заместник министър на земеделието и храните, господин Александър Озунов, народен представител, господин Васил Христов, кмет на община Лясковец, домакин на територията, на която се провежда съборът, господин Марин Богомилов, областен управител на област Велико Търново, господин Николай Рашков, кмет на община Горна Оряховица, госпожа Надя Младенова, началник на кабинета на президента на Република България, господин Георги Ненев, заместник кмет спорт, младежки дейности, туризъм и демографски политики на община Велико Търново, господин Росен Карадимов, председател на Комисията за защита на конкуренцията, госпожа Деляна Иванова, председател на надзорния съвет на Българска банка за развитие, госпожа Ива Иванова, заместник изпълнителен директор на Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция, господин Димитър Горов, заместник изпълнителен директор на Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция. Уважаеми гости, по традиция преди официалните приветствия ще отправим молитва за здраве, благополучие и успешни дни събора. Водосвет за успеха на събора ще отслужи от името на негово високо преосвещенство Великотърновския митрополит Григорий.